От Министерството на земеделието съобщиха, че кампанията за директни плащания ще започне от 20 март 2026 година. Видеото идва до вас благодарение на изданията за земеделие на Виденов и Син. Повече за тях може да видите от линка в описанието. Кампанията за заявяване на директни плащания за 2026 година ще стартира по-късно от законопредвидения срок 1 март, като реално възможната дата е 20 март. Това обяви на първата си среща с журналисти днес ръководството на Министерството на земеделието и храните. Причината за забавянето са последните проектонаредби, свързани с кандидатстване по екосхемите и биоживотновъдството. Те трябва да се обсъдят и публикуват до 20 март, за да може да започне подаването на заявлението. Това обясни заместник-министърът на земеделието Ивана Мурджева. Проблемите свързани с СЕУ. Заради получени сигнали в Министерството за непокрити от интернет мрежата райони, което ще възпрепятства кандидатстването през системата за електронно управление, от Министерството са провели разговор с Държавен фонд земеделие. От фонд земеделие са обещали, че са подготвили логистично процеса, така че заявяванията да се извършват без затруднения. Късно снощи две организации са изпратили в Министерството на земеделието становища, в които се настоява сроковете за двете инвестиционни мерки от стратегическия план за инвестиции в земеделски стопанства и за инвестиция в преработвателни предприятия да бъдат удължени. От Министерството на земеделието съобщиха, че днес ще обсъдят предложенията и ще вземат решения по тях.